Тоско, какво правиш, бе? Я кажи баба Вали. Баба Вали. Кажи дядо Митко. Дядо Митко. Кажи баба Сиси. Баба Сиси. Кажи мама Сиси. Мама Сиси. Кажи тати Боги. Тати Боги. Кажи Куала. Куала. Я кажи нещо друго. Кар. Хайде тичай сега. Тук виждате Константин, моля, как чисти пейката. После ще пратим на кмета това нещо, да даде някой лев. Нали, Кося? И много сняг вали. Да. Кося, я дай една целувка. Ама. Я пак. Ама погледни насам, бе. Що не с ръка, бе?